арена. За съжаление, обаче не виждаме такива след нея. Последна състезателка в турнира за Световната купа в София, французойката Делфин Леду. Отлично представяне до момента. Бронзов медал в многобоя. По-добро за нея не можеше и да бъде месец преди световния шампионат в родината й. След Ева Серано, така добре познатата на българската публика в изминалите години, Леду ли е най-добрата гимнастичка или Франция има и други? За момента Леду е най-добрата. Тя доста дълго време така се опитва Франция да я наложи на международен терен. Има много добра техника, пируетна, доста чиста е при изпълнение. За съжаление не блести с някакво така специфично излъчване. Няма това силно присъствие на терена, но действително прави сложни неща и много добре ги изпълнява от техническа гледна точка. Просто няма за какво да намали човек. Така е. Ако изиграе добре с съчетанията си, няма за какво. Това изпълнение не беше от най-добрите и доста нечиста беше. Делфин Леду. Изтичат последните минути на нашия репортаж, наблюдавайки Виктория Шинкаренко и Ирина Дерюгина. Оценката е 26-100. Нека да повторя, още един великолепен ден за българските гимнастички. В ансамбъла носителки на златен медал в съчетанието 2 обръча и 3 ленти. Следвани от световните шампионки Италия и от Беларус на трета позиция. В другата композиция с 5 ленти олимпийските шампионки Русия спечелиха злато, следвани от Беларус и България. В индивидуалните финали на обръч Дария Кондакова, Силвия Митева, Мелитина Станюта. Абсолютно същата картинка и на топка. На бухалки разлика единствено в бронзовия медал. Александра